също друга интересна позиция днес. Енцо Еспиноса в средата, а не в ляво на атаката. Ще ни покаже първо ситуацията. Между Галчев и Еспиноса, когато Галчев подходи агресивно. И след това. Галчев с повече секунди, в които да центрира топката. Сангаре беше задържан. Играта продължава. Отново сериозната битка между Мустафа Сангаре и Хуан Пабло Саломони. Не веднъж от началото на сезона виждаме, че именно това са приемите, които използват защитниците у нас. Топката е изгубена. Еспиноса извежда Сантьяго Годой. Първите минути на втората част. Кон със задача да се справя с набезите на Исмаел Ферер. Ерго си топката за центриране. Подаване към Хуан Кабинера. 1 на 0 за Бероев. Лагът остава ниско. Към Мустафа Сангаре топката отклонена. Александър Колев се бори за нея. Майкон не успя да прати топката към вратата. Претенции за това, че той е бил фаулиран от футболисти и фенове на Левски. Пас по земя. Александър Колев спрян. Отбранител на Берой. Играта продължава. Няма нарушение. На Сегундо Пачаме след това. Александър Колев, Асими Фадига. Блокиране на левия удар. Играта продължава. Галчев, меко подаване в Сангаре, отново затворен в капан между четирима футболисти на Берое. Извършено е нарушение от играчите на Станислав Генч. Влизане на Берое.
Левски пък не е допускал два гола на стадион Георги Аспарухов от 15 юли или първия кръг на миналогодишната кампания в ФБ Лига, когато загуби с 1-2 от ЦСКА 1948. Остана нападението на Левски след допуснато попадение. Сега Мустафа Сангаре. Топката попада в мрежата, но преди това веднага двама на гърба му. Печели топката Мустафа Сангаре.